Здравей, България! Продължава. Ето как. Ще отговорим на въпроса. Възможно ли без да си бил в първи клас да се окажеш вече във втори? А иначе не си стъпвал в училище. Наш екип тръгна по следите на именно такъв сигнал, подаден от родител, чието дете, оказва се, се е превърнало в мъртва душа някъде в едно софийско училище. Мъртва душа, която подозираме, че може да носи пари по смисъла на делегираните бюджети, с които се финансират българските училища. Прикриват ли се изобщо такива отсъствия и има ли нарушения във въпросното училище? Глория Николова тръгна по следите на този сигнал и ще е интересно това, което ще видите. Румяна е майка на второкласник в столичното 162-ро училище Отец Паисий. И това би било началото на една обикновена история, ако не беше твърдението й, че детето й никога не е било първи клас. Миналата година, 2015-та, детето ми беше навършило 5 годинки и 6 месеца. Искахме да я запишеме в предучилищна. На родителската разбирам, че няма да има предучилищна, понеже не имам преподавателка и ми предложиха да я запишеме първи клас. Записва я. Месец след началото на учебната година обаче отива да я отпише. Детето е малко, не се справя, а им предстои пътуване до Испания. Заминават, но година по-късно се връщат, за да може детето да тръгне на училище в първи клас с набора си. Но се оказва, че според училищните власти, Ана Мария вече е второкласничка. Директора влиза, търси детето Ана Мария. Излезнахме в коридора. Той почна с пръст да ми говори тихичко и вика: Ана Мария е преминала за втори клас. И аз естествено се потресих и се обърнах и му рекох как ще е преминала за втори, като тя не е учила първи. Няма знанията, не е готова за втори клас. И той вика: спокойно, ще се справи, няма да се притесняваш, това не е проблем. Вика, има много деца, вика, които е така са преминали. По документи детето е преминало, а в образователната ни система класовете от първи до четвърти клас не могат да се повтарят, независимо дали учениците се справят с материала или не. И единственият изход за детето е да навакса пропуснатото. Аз ще ви предложа, вика, имам две предложения, които може би ще са изгодни. Едното е, вика, в първи срок да учи първи клас, във втория срок да си отиде във втори. Но ще се води втори клас. Ти сега първи клас ли си или си втори? Първи и за втори ми дават. Си, чка, б, и, у, га, ла, р, ска. Всичко ли разбираш, което четеш? Трудно ми е да разбира коя ми е трудно, коя ми е лесно. Питаме директора на училището. Възможно ли е да преминеш във втори клас, без да си учил първи? Не искам да влизам в този уродлив вид, да ме гледат в едно махленско, почти една такава, то ще заприлича на циганска разпра, честно казвам. Сега, защо детето трябва да бъде отново в първи клас, не мога да разбера. Аз съм направил лична проверка. Цялостната документация показва, че детето не е отсъствало в такъв период от време. Малко седехме в Испания, не сме седели, може би празниците изкарахме и се върнахме, но не е посещавало училището, защото аз и знам, че е отписана. Тези и отсъствия, как са се извинили на това дете? Има си дневник. Това е проверено. Има бележки, има си извинителни бележки. От кого са тези извинителни бележки? Има, този дневник е проверен. Друго не мога да ви кажа. Предполагам, че директор си ги извинява. Вие казвали сте ви и че детето, видиш ли, преминало е във втори клас? Аз съм ми казал, че детето законно е преминало във втори клас и че може единствено и само да се обучава компенсаторно. А можеш ли да го прочетеш сега това? Не, защото не знам кои букви са. Това ли е наваксване да се учиш да четеш в читанката и да се учиш да четеш на английски? Ами, тези неща са, да, задавате сложен въпрос. Съгласен съм с вас. Как се чувства детето ви, когато трябва да ходи на училище? Ами, няма желание. Има моменти, които плаче. Имало и случаи в училище ми звъни, плаче, иска да си я пребера. В 162-ро училище финансирането е държавно. И за един ученик училището получава от държавата около 1350 лева годишно. Вече съм чувал от немалко родители, че ние манипулираме данните. Не, получаваме държавен бюджет
И ако той бъде манипулиран, то директора, особено директора, е подсъдим абсолютно. И други родители сигнализират за нарушения в същото училище. Много деца има и сега има във втори клас пак деца, които са заминали за Германия. В момента са в Германия, но се водят в нашето училище. За тях е изгодно, така ли? Изгодно си е да съм в някоя друга държава, да си взимам от тук детски помощи от България. По-добре да си вземе от държавата 1000 лева за бюджета. Вие идвате след 2 години, си взимате дипломата и сте готов. Вие са воите ученик, вие някой получате дипломата. След това ще ме почерпите там 1-2 бутилки ракия и сме готови. По сигнал на родителите отидохме да потърсим на адрес едно от децата, за което получаваме снимка от училищния дневник, че е съученик на техните деца. На адреса обаче не ни отваря никой. Бащата от 2-3 години в Германия намери работа, стабилизира се и през лятото заминаха. А дали ходят на училище децата? Не. Децата ги няма тук. И лично аз. И цялата ни документация е отворена за проверка дали такова дете присъства в нашата документация, заминали за чужбина, водят се тук и така нататък. И проверката започна след наш сигнал до Министерството на образованието. Моето поведение е отговорно и държавническо и като на достолепен директор. Делегираният бюджет не прави образование. Той поражда постоянно лъжа. Моя ревер е чист. И на него може да има само значката на България. Не искам да си уча за първи, да съм си първи. Ло, йо, пя. За Здравей България, Глория Николова. Ми, лей. Ако имате още такива сигнали като този, по чието следи тръгна Глория Николова, подавайте ни ги. Знаете, насреща сме с мисия образование, включително и по темата делегирани бюджети и опити за източване на образованието, което и без това си е безпечно.